Где ми е жена? На сватбе. Тън, тън. Тън, тън. Спри да свириш, ти казвам, бе! Моля ти се, не прави така. Значи, Любовче, ще търпиш втори път, няма са жена. Don't you wait for heroes. Don't you stare and wait. Daylight follows darkness. Pain will guide the way. Hear the call of freedom. Fear is in their eyes. Far beyond the mountain, it's written in the sky. Ай, на здраве за хубавата работа. И свършихме, може да почва банкета. Чакай да ми кажеш. Нека че някой циганин, нали? Нико, Не бъде расистка. I will go my own way. Fire in my Наско много ми се пуши вече. beyond the sea. Waiting till I die. Save your heart and take control. Значи никой не те е карал да ме чакаш. Първо. Второто, не може да ме обиди още. Трябва да почакаш малко. Пък и то не е сигурно дали ще дойдем. Ние имаме и план Б. Ако искаш посрещнина. Ало, булка има ли? Намерят са. Ти ще ме обидиш. Ама една или много? Колко си трябват? На мен ми трябва една единствена. Ти ще ме обидиш. Тогава какво питаш? А? Най-красивата. Айде бе, Наско тръгна вече с плача войвода. Наско. Аре, Айде бе, Ена се качи. Тошко. Добре, бе, чакайте. И какво чакаме? Давай сега, не вика колко е часа, ти по-голям часовник нямаш ли бе? Какво на часовника, Вадо? Ето 4:15. Тъй ли? Бе, Ти сигурен си, че 4:15? Часовника толкова така. 4:15 бе. 3:20 бе. Тогава ти скъп часа Не бе. с очилата, не мислиш, че виждам. Скъп часа бе. Абе, добре бе, не е зле. Дай да с ръке бе. Ей, на зрак. На здрайко ме. Много добре беше. Боже, с пари, колеги, правят от пари бе. Не пробирам, Пътиш нали? кичо. Да бе. Ще бъдеш ли до мен? Ще бъда. Айде по-бързо, де! Давай по-бързо. Ми да, ти да нямаме цял ден. Кой с очала съм? Да не мислиш, че виждам. Махни ги, ще убиеш, бе. Наско, това да го изтриеш. Да. Коментарите беше доста глуп. Коментарите да ги изтриеш.